отново с вашите въпроси и тази седмица след състезанието за Гран При на Германия. Те изведнъж се увеличиха в различни посоки. Може би темата за гумите вече остава на втори план, но все пак отново присъства в част от темите, които искате да разгледаме в днешния ден. И започвам с въпросите на Димитър Центелович, който е задал така една доста сериозна група от въпроси. Първият от тях е именно свързан с гумите и това дали би могъл да се промени баланса на силите при положение, че ще се използват миналогодишните смеси в Гран-при на Унгария, които тимове ще бъдат облагодетелствани. Значи, според последната информация, която бе изнесена от Пирели, в Гран-при на Унгария ще се използват една идея по-меки гуми, в сравнение с тези, които предварително бяха планирани. Гумите обаче няма да бъдат от миналата година. Онова, което трябва да отбележим като специфика в моделите, които ще бъдат използвани на Hungaroring, е факта, че ще бъдат използвани гуми с миналогодишната структура или по-скоро с нишки от кевлар, а не от метал, така както беше в началото на сезона тази година, но с тази годишните смеси и смесите ще бъдат от типовете софти медиум, а не медиум и хард, както предварително беше планирано. Така че гумите ще бъдат по-скоро с миналогодишната структура, макар че пак не е съвсем точно това определение, по-скоро с миналогодишните нишки, с тази годишните смеси, софти и медиум. Сега, ако погледнем към това, което се случи от началото на първенството с използването на различните типове гуми, за да потърсим отговор на въпроса за кого това би било по-удобният тип гуми в използването на състезанието в Унгария, трябва да отбележим може би факта, че по-меките гуми като цяло бяха по-удобни в първите състезания, поне на първенството за Ферари и за Форс Индия, не толкова удобни за Red Bull и особено за Mercedes. Сега, при връщането към по-меките гуми би трябвало да очакваме една идея по-добро представяне на Ferrari и на Force India, примерно, или на Lotus. Но от първите 5 старта до настоящия момент измина страшно много време. Колите се промениха, адаптирането на автомобилите към работата с различните гуми силно се промени след събитията на Силверстоун. Отново имаме нова картина, ново използване на гумите, към което всички трябва да се адаптират. Задължителните параметри, на които трябва да отговарят гумите, като налягане, като наклон, като разположение върху задната ос, също представят нови изисквания към отборите. Тъй, че според мен не сме в добрата позиция да намерим верния отговор на това за кого избора на гуми за унгарската Гран-при ще бъде по-удобен. От друга страна обаче, като цяло, характера на Hungaroring с тези бавни завои, с единствената дълга права, на която може да стават изпреварвания, в немалка степен при развитието на шампионата в момента може да се очаква, че ще бъде една писта удобна за автомобилите на Red Bull. В по-малка степен за Мерцедес, в още по-малка степен за Ферари, защото Ферари в момента имат автомобил, който върви сравнително добре в бързите секции. Ако успеят да го адаптират към новите гуми, които практически ще бъдат различни от всичко използвано до сега, защото пак се връщам на темата. В първите 5 старта гумите бяха с метални нишки, точно тези метални нишки, като по-добре провеждащи топлината, доведоха до това прегряване на гумите, което пък създаваше проблеми при Мерцедес, при Red Bull в Испания, например. Срива в скоростта на Red Bull бе съвсем немалък. Тъй, че от такава гледна точка може би е хубаво да внимаваме още в петък какво ще се случва на Hungaroring, защото условията ще са различни от тези, които бяха в предишните 3 старта, поне в петъчния ден още. Характерът на пистата е различен, гумите ще са различни
И аз не бих се изненадал, ако една добра реакция на който иде от водещите отбори в момента в формулата доведе до неочаквано силно представяне изведнъж на някой отбор, който не смятаме като абсолютен фаворит в момента във формулата Lotus. С много близкото използване на двигателя Renault като характеристики, като обдухване на дифузиорите, нещо за което малко не говорим напоследък покрай темата за гумите, но нещо, което е много важно и продължава да играе ключова роля в шампионата. Lotus работят перфектно в момента с абсолютно идентична техника с тази на Red Bull като карти за управление на двигателите, като конфигурация на ауспусите. Не случайно и работата им с гумите изведнъж се подобри, защото всичко се напасна по един великолепен начин. Lotus като характеристики също би могъл да постигне един много добър резултат в Унгария. Но все пак да видим как наистина ще се адаптират отборите в тези две седмици към новите гуми и новото им използване, което имат пред тях като зададени параметри от страна на правилата. Следващия въпрос е: какво е бъдещето на Нико Хюлкенберг? Възможно ли е да отида в Скудерия Ферари или ще избере някой друг тим? Доколкото успях да чуя като коментари за представянето на Нико Хюлкенберг, аз говорих с него в Монте Карло, той беше в чудесно настроение и мисля, че стане един хубав разговор за живота му в Заубер в момента. Още не бе толкова остър, може би, конфликта между него и тима на Заубер, който очевидно не направи добър автомобил. Напускането сега на Мат Морис съвсем обърква нещата в чисто технически план за този тим. Говори се за много сериозно отсъствие на средства и всичко това според мен доведе до този очевиден конфликт между Нико и между Заубер, но това, което така събрах като информация, като мнение на част от колегите, че той със сигурност е един от най-талантливите и най-добрите пилоти в момента във Формула 1. Липсата на шанс до момента и на достатъчно спонсорски средства, с които да попадне в някой по-добър отбор, като че ли вече не е фактор. Просто той доказа, че има качества и аз съм убеден, че е един от абсолютно сигурните варианти, които Ферари ще обмислят през това лято за евентуален заместник на Маса. Стига, разбира се, вече окончателно да се ориентира Скудерията към търсене на нов пилот като съборник на Фернандо Алонсо през следващата година. Нещо, което също е трудно да се прогнозира в момента. И миналата година по това време Филипе Маса бе в много тежка ситуация, успя да излезе от нея. Нека да не бързаме, но като цяло Нико Хюлкенберг е един от пилотите с огромен потенциал във Формула 1. И дано има шанса просто да попадне в голям тим. Смятам, че при една комбинация Алонсо, Нико Хюлкенберг до година и тима на Ферари ще бъде много интересен за наблюдаване. Шанса да се случат, между другото, точно подобно подреждане на пилотите съвсем не е малък. Следващия въпрос пак е свързан с младите пилоти. Възможно ли е някои от пилотите в световните серии Renault, като Магнусен и Ван Дорн да попадне във формулата? Абсолютно. Разбира се, че е възможно. Даже световните серии Renault като че ли произвеждат повече пилоти от GP2 през последните години. GP2 е участието, таксите, които плащат пилотите и техните спонсори за работата им във всеки един от тимовете съвсем не са малки и това малко изкривява и цялата среда там. Просто смятам, че световните серии Renault, тъй като са по-балансирани и в по-малка степен сякаш влияе големината, силата на всеки един от отборите, талантите излизат по-лесно, по-напред. И няма никакво съмнение, че можем да видим, примерно, един Магнусен. Магнусен, освен това, е
с отлични връзки в падока, баща му, цялото датско лоби, включително и Том Кристенсен, Петър Нийгард, нашия приятел. Има много интересни вътрешни връзки, които могат да изведат точно Магнусен, примерно във формулата още през следващата година. Още един въпрос, който е доста дълъг според мен. Каква е причината така категоричната вече четвърти сезон и половина доминация на Red Bull и на Себастиан Фетел да не може да бъде спряна? Причината е в това, че колкото и да има промени в правилата, в крайна сметка, според мен, те остават в най-важните си части неизменени. Тоест, аеродинамиката е с най-голямо значение в модерната Формула 1. Промяната в двигателите е практически минимална. Да, има разлика в управлението на картите, в използването на изгорелите газове, но като цяло структурата на автомобилите във формулата е без промяна. И при положение, че гениалните идеи на Ньюи последните години изведоха много по-напред Red Bull от всички останали, примерно в използването на изгорелите газове, в конфигурирането на автомобила с тази повдигната задница, която примерно чак тази година Mercedes използват подобна структура аеродинамична на потоците в задната част, при положение, че другият тим работи от 4 години по тази конфигурация, значи то е много по-напред в изследването на всеки един дребен елемент от автомобила и много трудно останалите могат за кратък период от време да го настигнат. В същото време Ферари, Макларан потърсиха през последните години революционни решения, начини с които да се противопоставят на този перфектно структуриран и използван в всеки един момент от последните 3 години автомобил, примерно чрез смяната на структурата на предното окачване, нещо, което струва на Ферари миналата година, първата половина от сезона. Сега Макларан още не могат да намерят посоката си на развитие, разполагат с всичко останало. Тъй, че в най-малка степен факта, че Адриан Ньюи и екипа на Red Bull възприеха по възможно най-добрия начин правилата през 2008-2009 година, според мен е в основата на техния технически успех. От друга страна обаче няма как да не отбележим изключително позитивното развитие на Себастиан Фетел като пилот. В настоящия сезон Фетел почти без никакво съмнение най-добрия пилот. Той не прави грешки, все по-бързо се адаптира, се изключително бързо към всичко, което се променя около него. Гуми, начин на работа на автомобила, използване на картите за управление на двигателя. В същото време Алонсо направи грешки, които не правеше през миналата година. Има един въпрос, малко по-късно ще стигнем до него, за това кой как се е представил в първата половина от сезона. За мен без никакво съмнение Фетел е още една стъпка напред в развитието си. Просто е изключително силен в тази годишния шампионат. И комбинирайки неговите качества с развитието на автомобила, самия Ньюи каза преди няколко години, никога не може да има единствено и само добър автомобил, без да има добър пилот в него. Винаги в историята на спорта е имало комбинация от пилот и автомобил, техника с екип. Няма разделение между тези два компонента. Следващия въпрос е, възможно ли е Фелипе Маса да последва Марк Уебър, да отиде в сарите за издържливост или в шампионат за туристически автомобили като ДТМ, или може да остане още една година. Мисля, че на този въпрос вероятно и Стефано Доменикали не може да говори в момента. Според мен Фелипе Маса със сигурност няма да остане във Формула 1, ако напусне Ферари. Това е поне което чух от него самия още миналата година през лятото. Фелипе
ще направи всичко възможно да бъде състезател на Ферари през следващата година, тогава, когато формулата драматично ще се промени, т.е. ще има някакъв много интересен нов шанс в цялата нова структура на техниката да получи някакво предимство и да демонстрира таланта си, бързината си. Ако не успее да запази позицията си във Ферари, си мисля, че много трудно би могъл да остане в някои от останалите отбори, освен ако не се направи пак някаква комбинация и не се потърси пък неговия огромен опит в работата му с Ферари, в развитието на Ферари, в използването на гумите. Да видим, но естествено варианта с преминаване в световните серии Люман или в ДТМ винаги съществува. Едва ли ще се прибера в къщи Филипе и няма да се занимава повече с автомобилен спорт. Пътя на всеки един пилот след Формула 1 е приблизително в една и съща посока. Състезание за издържливо, състезание с туристически автомобили, които съвсем не са слаби, но просто напрежението е от друг порядък. Още един въпрос, да видим, той е свързан пък с трансфера на пилотите. Не случайно така съм го поставил след първата група от въпроси и с това, че след напускането на Марко Ебър, вероятно за дълго време ще наблюдаваме сравнително стабилно структурирани отбори на Red Bull, Ferrari, Mercedes и McLaren. Какво смята по този въпрос? Дали това капсулиране е добро, лошо, ще донесе до повече приходи, спонсори и така нататък? Честно казано, аз не съм 100% убеден, че структурата на съвременните водещи отбори дълго ще се запази. Личното ми мнение е, че вероятно след 2014 година, само след година и половина, формулата драматично ще се промени не само като техника през 2014, а след това и като позиция на водещите пилоти в отборите. Убеден съм, че, например, Дженсън ще е следващия пилот, който ще си тръгне от формулата, вероятно и Фернандо Алонсо. Особено ако Алонсо отново не спечели шампионата тази и следващата година, съм почти сигурен, че ще напусне формулата след 2014 и тогава, естествено, позицията в Ферари ще бъде свободна. Преподписал отново своя контракт Себастиан Фетел с Red Bull, Хамилтън ще остане в Мерцедес за дълго. Какво ще стане с Макларен? Дали Макларен отново ще се върнат в челото, след като изминат поне 2 години, обаче от тук напред във времето в развитието на техния автомобил, през следващата година с двигател Мерцедес, след това с Хонда, със сигурност ще се нуждаят от още поне 1 година в тази изграждането на връзката си с Хонда и за мен те няма да са със сигурност в водещата битка на екипите през 2015-2016 година. Чак след това вече, вероятно, когато всичко се изглади в работата на Honda, в връзките между отбора и между производителя на двигатели, пак ще се върнат в челото. Кои ще бъдат тогава техните пилоти, е трудно да се каже. Но да, от една страна за година и малко нещата изглеждат ясни в сегашния си вид. След това обаче, според мен, ще има много сериозни промени. Ще се сменят просто целите поколения, така както се е случило във формулата в доста големи периоди от историята и просто 50-те години едно поколение. То се сменя със следващото, няма да забравя, 79-та, 80-та, 81-та година. Цялото поколение от 70-те години се смени със следващото и така. Тъй, че вероятно ще наблюдаваме и тази промяна, но поне не в така съвсем близко бъдеще през следващите месеци и година. Благодаря за вниманието. Ще бъдем скоро отново заедно с вашите въпроси.